ще ви разкажем една история, случила се преди много години, преди раждането на Христос. Далеч от тук, край стените на древния славен град Йерусалим, имаше тучни ливади, на които пасеше голямо стадо овце. Ето го главният овчар. Достолепен и уважаван, неговата дума бе закон за всички, и за работниците му, и за овцете. Всеки ден той лично проверявал дали всички животни в стадото са добре и блеят ли от щастие. Една сутрин той забелязал, че нещо не е наред. Възможно ли е овцете да са с една по-малко? Преброи ги още веднъж и ужасно се притесни. Най-малкото агънце, това дето съвсем скоро се роди, липсваше. Овчарят много се натъжи. Веднага повика своите пастири. Дано някой от тях знае какво се е случило. Но всички започнаха да се оправдават. Не съм виновен. Дори не бях на работа вчера. Забрави ли? Нищо не забелязах. Не съм ги изпускал от поглед тия овце. Сигурно отдавна го няма. Голяма работа е едно агънце. Имаш си 300, а с това някой вече се е почерпил. Я вълк, я човек. На стария овчар му докривя. Почувства се виновен, че е допуснал точно най-беззащитното и най-красивото агънце да се изгуби. Тогава при него дойде синът му, най-малкото пастирче. Тате, позволи ми да потърся агънцето. Знаеш колко си го обичам. Сигурен съм, че ще го намеря. Моля те, моля те. От това момче ще стане смел мъж, помисли си на ум овчаря и му даде своята бащина благословия. Малкият пастир тръгна да търси агънцето по всички познати ливади и пасища. Огледа навсякъде, провери всички дерета и пак нищо. По едно време момчето видя в далечината храст, който мърдаше. Зарадва се овчарчето. Това сигурно е моето агънце! И бързо се запъти натам. Приближи храста и в този момент... Пуза мене! От храста изскочи един мълчуган и побърза да се запознае с него. Играем на криеница, ама сега ти ще ни търсиш. Овчарчето много се зарадва. Това беше любимата му игра. Другото момче изсвири с уста и изведнъж от всякъде започнаха да изкачат дечурлига. Един през друг те обясняваха как родителите им днес цял ден са на опашка за някакво много важно преброяване, по нареждане на самия император. Пък тях са ги пуснали да играят до вечерта. Малкото овчарче се раздаваше в играта. Опитваше се да открие колкото се може повече деца. Тук, после и от другата страна на поляната. Агънцето ми! Изведнъж се сети то. Кой знае къде сега трепери от страх, съвсем само. Каква ли опасност го дебне? Ако знаете колко ми е хубаво с вас, но трябва да вървя. Остани да си довършим поне играта, умоляваха го децата. Не мога. Моето агънце някъде ме чака. Слънцето вече преваляше, когато момчето наближи стените на град Йерусалим. Там при портите видя един странен на вид човек да се оглежда, сякаш търси някого. Хей, момче, ти си овчарче, нали? Отивай бързо до царските обори в близкото село. Искам да издоиш овцете
защото ми трябва много мляко за десерта, който утре ще сервирам на царя и неговите гости. Аз съм шеф-готвачът на цар Ирод и не мога да си цапам ръцете с селяндурски работи. Но млякото ми трябва сега, веднага, развика се готвачът. Никъде няма да ходя, нямам време. Тръгнал съм да търся изгубеното си агънце. Какво толкова едно агънце? Помогни ми и ще наредя да ти дадат 3 агънца от царските стада. Хайде, няма кой друг да го направи. Всички възрастни в града са отишли на някакво преброяване. Не искам друго агънце. Искам си моето. Добре, виж какво. Излезе ти късметът. Ако сега ми свършиш работата, ще те взема за пръв помощник в двореца. Слушай сега. Има слуги, които ти се подчиняват. Носят ти храна в изобилие. Наливат ти вино. Има танци. Не се обиди. Ще те запозная с самия цар Ирод и нищо няма да ти липсва. Абе, животът там е царски. Бих ти помогнал, но трябва да вървя. Вече много се забавих. Моля ти се, бе, овчарче, помогни ми. Ако няма десерт за пиршеството утре, Ирод ще ме... Не го знаеш какъв е сприхав. Моят живот е в ръцете ти. Бъди човек, бе. Какво да те правя? Въздъхна момченцето. Ще ти надоя млякото. Овчарчето пое към царските обори. Все още съжаляваше, че се е отклонило от пътя си. Но пък вече и не знаеше на къде да продължи търсенето. Поне ще помогна на този странен готвач, мислеше си то. Момчето излезе от града и започна да се изкачва по хълмистите възвишения. Срещу него вървяха кервани от камили и хора, които бързаха да стигнат до Йерусалим по светло. След малко стигна до една голяма дюна. Пясъкът направи пътя му още по-труден, а от агънцето все така нямаше и следа. Не след дълго се спусна нощта. Момчето пристъпваше все по-трудно, а тревожните мисли и предчувствия за любимото агънце не му даваха покой. Вече беше изгубило всяка надежда да го открие. Налегнаха го умора и тъга. То приседна на един камък, а сълзите сами рукнаха от очите му. И тогава в далечината дочу нещо. Овчарчето вдигна очи и какво да види? На небето беше изгряла чудна звезда, която огряваше входа на една пещера, а пред пещерата неговото агънце блееше и сякаш го викаше. Момчето не повярва на очите си. Стана като на сън и се забърза натам. В този миг агънцето, чевръсто с 2 подскока се шмугна в пещерата, а овчарчето се затича след него. В пещерата сънят сякаш продължи. Момчето видя една жена, която държеше на ръце своята новородена рожба, а пред тях бяха коленичили 3 знатни чуждоземци, които сякаш се намираха в най-прекрасния дворец на най-великия цар и поднасяха на младенеца своите дарове – злато, тамян и смирна. И тогава овчарчето разбра, че по Божията милост той и неговото агънце са станали свидетели на чудното раждане на дългочакания Спасител на човешкия род – Господ Исус Христос.
Хей, какво стана с моето мляко? И с главата ми.